отиваме на нещо много голямо. Да, това е така, вярно е. Просто няма избор. Това е вярно, татко. Нямаме избор. Нямаме друг избор. Нямаме. Просто е чудо. И това е вярно. Това е вярно. И просто някога трябва наистина да бъде нещо уникално. То е уникално. Бе, успееш винаги и този чувство. Бъди здрав и животът е пред нас.